Здравейте и добре дошли в канала Гери и Сони. Аз съм Гери и днес ще направим едно видео, което е на тема, която вие сами избрахте в нашия Инстаграм, именно кафенетата в Южна Корея. Първо искам да благодаря на тези от вас, които ми изпратиха своите най-добри пожелания за по-бързо оздравяване. Истината е, че успях да се разболея преди 2 седмици, но не от коронавирус, който е толкова страшен в момента, а просто от обикновен летен грип. В момента се чувствам далеч по-добре, но все още гласът ми не е напълно възстановен, затова ще се извиня още в самото начало, ако на моменти звуча по-странно от обикновено. Реших да ви предложа темата за кафенетата в Южна Корея. Темата е доста интересна по отношение на това, че кафенетата в Южна Корея са доста по-различни от тези, на които сме свикнали в Европа и по-конкретно в България. Разликите са в различни отношения, като обслужване, като меню, включително и разни подробности, като бакшиши и така нататък. Така че, ако ви е интересно с какво тези места са по-различни от същите в България, останете с мен. Кафенетата, тази напитка, която е най-често поръчвана, подобна на нашето еспресо, се нарича Айс Американо и това, което Айс Американо представлява, е двойна доза еспресо с много лед и се сервира в големи порцеланови чаши, ако се консумира на място, или в пластмасови чаши, ако е за изпът. Това кафе е толкова срещано в Корея, колкото често срещано е еспресото в Европа. Обикновено цената за едно Айс Американо, разбира се, варира, но в най-често срещания случай това е около 3500 до 4000-4500 вона, което в български пари е около 5, 6, 7 лева, като разбира се има и по-евтини места, има и по-скъпи места, но това вече е до лично предпочитание. Разбира се, не се консумират единствено кафе напитки. Може би най-интересната такава, която съм срещнала и която не е съдържала кофеин, беше лате от сладък картоф, което учудващо, но много ми хареса и беше много приятна, топла напитка за студените зимни дни. Също така се срещат и добре познатите ни лате, макиято, ванила лате. Между другото ми е правило впечатление, че има толкова много разновидности по отношение на вкусовете, което по-рано в България не съм срещала толкова много, но вече и при нас се случва, така че тук по-скоро е една прилика, повече отколкото разлика, но може да срещнете вкусове, които аз, например, не съм срещала в България, като матча или сладък картоф и разни други такива интересни напитки. Как обикновено протича поръчването на напитката и каква е разликата с българските кафенета? Основната разлика, която би направила впечатление на всеки един чужденец, е, че в повечето кафенета, уточнявам, няма сервитьори, няма персонал, който ви носи напитката. Всичко се случва на бара, където вие след като си поръчате, след като си изберете какво искате да пиете, си го поръчвате на обслужващият персонал, обикновено млади момичета или момчета с много симпатични униформи, и те ви дават, докато се изпълни вашата поръчка, едно ето такова устройство.
което съм срещала на много малко места в България, което вибрира, което ви дава знак, че вашата поръчка е изпълнена. Тоест в корейските заведения клиентът изключително много е оставен на самообслужване, за разлика от България, където без значение дали ресторант или най-обикновено кафене, обикновено има обслужващ персонал. Друга интересна информация, която бих могла да ви дам, е, че в Корея, и моля, обърнете внимание, защото на мен лично ми беше много странно в началото и много интересно, в Корея не се оставят бакшиши. Защо е това така? Не съм точно убедена. Срещала съм тези от сорта на че заплатата е достатъчно добра или разни такива. Не съм убедена на 100%, че това е истината, но наистина не се оставят бакшиши на поне местата, които аз съм посетила. Аз смея да кажа, че съм посетила много от тях. Друга интересна информация, която бих могла да ви дам по отношение на кафенетата в Корея, е, че обикновено те имат своята тематика. Под тематика имам предвид, че може да отидете в места, които приличат на комикс, сякаш са изрисувани. Можете да отидете на места, които са с по-интересен интериор, нещо по-различно, но обикновено този интериор е съсредоточен върху една основна тема. Друго, което мога да ви кажа по отношение на кафенетата в Корея и за което между другото съм говорила в едно от предишните видеа, 10 неща, които да не правим в Корея, е, че дори да сте в тераса, градина на заведение, моля, не пушете, без значение дали електронни цигари или обикновените, освен ако не е разрешено, не е упоменато с табела, реакциите биха могли да бъдат различни. Това, което също ми е правило впечатление, извинявам се, е, че в Корея сякаш кафенетата са по-скоро младежката зона, т.е. място за срещи с приятелки, с гадже, отколкото място, където ходят по-възрастните хора. В България мисля, че нямаме чак такава драстична разлика. Тук по-скоро заведенията, на които ходят по-възрастните и заведенията, на които ходят по-младите, са различни, но наистина в Корея по-скоро съм виждала млади до около 30 и нещо 40 години, отколкото по-възрастните 60-70 годишни хора да бъдат на тези места, което е нещо, което ми се струва също интересно. Ако трябва да направим едно обобщение на вече казаното, то е, че кафенетата в Корея имат обикновено своя тематика, както вече сте видяли от някои от видеята, които съм посочила и както ще ви покажа в бъдеще, когато, нека за пореден път да го кажем, Гери успее да се върне в Корея. Бъдете внимателни по отношение на вредни навици. Внимавайте с оставяне на бакшишите. Не го правете. Не, че е грешка, но може би ще ви гледат странно и няма да разберат първоначално защо им оставяте повече пари, отколкото е необходимо. Ако обичате животните, точно като мен, задължително отидете в някое животинско кафене, защото мисля, че емоцията ще бъде много голяма и ще бъде много весело. И въобще, отидете. Поне на няколко места. Задължително ще видите различен интериор, който може би не сте срещали в България. Ще опитате напитки, които също може би не сте виждали тук. Освен място за среща с приятели, е и приятно място, където човек може да учи на спокойствие или да чете книга, защото нещо, което пропуснах да кажа, е, че във всяко заведение, освен интернет, има обикновено контакт на всяка маса, т.е. спокойно може да зареждате лаптопа или телефонът или каквото и да било друго устройство,
което си е доста голямо удобство, тъй като едно от нещата, които не обичам в българските кафенета е, че не винаги има контакт. Знаете, в днешно време с технологиите, че обикновено винаги е необходимо да поддържаме връзка с някой и когато батерията е на червено, положението не е приятно, след което трябва да ходим, да се молим на бара, да ни зарежда телефона, като може да се случи, може да не се случи. В Корея имате пълна самостоятелност в това отношение, така че е доста приятно място, където можете на спокойствие, освен да се видите с приятели, да вършите и някакви самостоятелни дейности. Благодаря ви, че отново бяхме заедно. Надявам се това видео да ви е било интересно, надявам се информацията, която съм дала, да ви е била полезна, да имате някаква по-добра представа вече за кафенетата в Корея и обещавам да бъдем активни в Instagram, така че може да ни последвате и отново да се допитвам до вашето мнение, каква тема ви е интересна, за какво искате да си говорим в следващите видеа. Аз също съм подготвила интересни материали, които скоро ще гледате, което дали вече не го казвам за 5-ти път във всяко видео? Да. Така че много ви благодаря за подкрепата, много благодаря на новите абонати, оценявам това, че сте харесали до такава степен канала, че да се абонирате. Благодаря и до следващата неделя. Чао, чао!